Добър вечер! Вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Ново изпитание пред отношенията между България и Република Северна Македония след инцидента с пребития секретар на българския клуб в Охрид Християн Пендиков. Той продължава да е във ВМА и след операция вчера е в стабилно състояние. Късно с нощи стана ясно, че посланникът ни в Скопие е извикан за консултации във външното ни министерство заради сериозната ситуация с правата на българите в Северна Македония. Междувременно разбрахме, че Скопие готви списък с забрана на български политици и общественици да влизат в страната. Списъкът с имена не е оповестен официално. Минути преди да започне предаването ни, прегледахме македонски медии. В една от тях Нова Македония имаше статия, в която се говори за заседание на Вътрешното министерство по повод честването на Гоце Делчев, за което се говореше за тази възможност и това желание на президента на Република Северна Македония да има такъв списък с хора, които да бъдат обявени за персона нон грата, но такава точка според дописката не е разглеждана, така че няма движение по този въпрос. Изолиран ли е случаят с Християн Пендиков и трябва ли да променим тона в двустранните отношения? Ще видим данни от социологическо допитване по темата, както и анализа на журналисти и историци. Ето кого поканихме в предаването. Добър вечер на професор Трендафил Митев, историк, преподавател във Висшето училище по сигурност и икономика в Пловдив и в УНСС. Здравейте. Добър вечер на Тони Николов, журналист и философ. Здравейте. Добър вечер. Костадин Филипов е тук в студиото, журналист, дългогодишен кореспондент на Българската национална телевизия в Скопие. Здравейте. Добър вечер и на Мартин Минков, журналист, също дългогодишен кореспондент на Българското национално радио в Република Северна Македония. Здравейте. Време е да започваме. Разгледахме въпроса, по-скоро тествахме общественото мнение заедно с Alpha Research. В ситуацията, в която се намираме в момента, какво смятат хората, кое е по-добре за отношенията между България и Република Северна Македония? И сега ще видим графиката. Да се върнем към по-твърдата позиция на ограничаване, казват 53%. 34% искат да продължим политиката на отваряне и 13% се колебаят и нямат мнение. Правили сме предаване на тема нашите двустранни отношения миналата година в началото на януари и тогава близо 62% казаха, че за да се отблокират преговорите на Република Северна Македония за Европейския съюз, правителствата в двете държави трябва да надграждат позиции. Видяхте какви са тенденциите сега и въпросът е, инциденти като този, за когото споменах, връщат ли професор Митев крачка назад отношенията? Струва ми се, че да, и ако трябва така, да поразширим малко въпроса, защо се случва всичко това? Защо българите са в центъра на една безпрецедентна политическа репресия в Република Македония? За мен това е една цивилизационна истерия, бих казал, на неомакедонизма, който има дълбоки корени. И ние, ако не разберем това, няма да можем да отговорим на въпроса кога, как ще можем да се справим с този проблем. Ако погледнете демографската картина в Република Македония, вие ще видите изключително интересни ето демографски реалности. Там има евреи, които са на 6000 години. Има албанци, които са на 3500 годишна история следа след себе си. Там са българите с 1500 годишна история зад гърба си. Там са турците и ромите, които са с около 600 годишно присъствие на Балканския полуостров. И някъде в този изключително богат цивилизационен букет вие намирате един македонизъм, който е, бих казал, е роден в епроветката на Коминтерн на 34-та година. Тези хора нямат цивилизационен корен в основата си, поради което основният дразнител, онзи факт, аргумент, който в края на краищата обяснява, така да се каже, цивилизационното отстъпление на македонистите, това е присъствието все още на живата българска следа в Македония. Следователно, тези хора се опитват да задушат гласът на българите, за да могат да завоюват някакъв цивилизационен терен, за да могат да се утвърдат като фактор, който ще играе държавнотворна роля в Република Македония. Това, според мен, е причината, поради която борбата с
антибългаризма, на неомакедонизма ще бъде една дълга, сложна борба, по която трябва да се мисли много от гледна точка на стратегията и тактиката, която и българите в Македония трябва да реализират, и разбира се, българските държавни и обществени институции трябва така просто да препоръчат и да използват. В същото време, господин Николов, като се върнах една година назад, да остана за момент там, на 15 януари миналата година отбелязахме 30 години от признаването на Република България на Република Северна Македония. Защо според вас се случва така, че точно нещата започнат да се нормализират и да стават устойчиви и изведнъж отново ситуацията се разклаща? Опита показва, че това се случва на няколко пъти поне, или поне аз се сещам за 3-4 подобни събития. Всеки път, когато като че ли се тръгна на някъде, и следва от определени, да ги наречем по-скоро маргинални групи, се опитват да взриват ситуацията. Сега винаги има един важен въпрос. Кому е изгодно да се случва всичко това? Дали е изгодно за цялото македонско общество? Каквото иде за всичките му противоречи. Все пак някаква европейска перспектива просветва в далечината. Да, то минава през определени изисквания, включително споразуменията с България. Спазването на тези споразумения, подписването на двустранния протокол, така нататък, всички тези неща. Добре, това не е невъзможно да се случи. Утре стане не е лесно. Може би ще има забавен. Дали опозицията просто клати ситуацията в страната? Християн Мицковски иска да вземе властта и някакви негови привърженици вършат всички тези неща. Не е само това. Дали има други чужди сили зад гърба? Защото една дестабилизация на Балканите е изгодна на трети страни, особено които са във война. Имам предвид на Руската федерация в момента. Виждаме какво става в Косово и Сърбия, колко сложна е ситуацията. Виждаме какво става в Черна гора, където също има определени събития. Виждаме сега този казус и колко трудно за мен беше на последния Европейски съвет, когато обсъждат войната в Украина, трябва да обсъждат и косовската криза и трябва изведнъж да се занимават с Северна Македония, България, поредния инцидент. Тоест, има интересно определени сили. И вижте колко лесно с прибиването едно нещастно невинно момче, всичко изведнъж се завърта, така се е случило в историята. Много пъти с един изстрел стават нещата. Хората веднага започнаха да пишат, тези, които ни гледат, защото темата е емоционална за нас. Нека да я държим емоционална и принципна, бих казала. Аз смятам, че така ни отива. Трябва ли да се свиква консултативен съвет за национална сигурност в момента заради това, което се случва? Аз не съм убеден, че би трябвало да има, макар че, както видяхме, в Северна Македония вече го направих. Президента Пендаровски свика вчера съвет за национална сигурност при президентството. Акцент в работата на който беше тъкмо случая с Християн Пендиков и тази перфектна буря, която се разрази по този повод в отношенията между нашите две държави. Мисля, че препоръките, които дойдоха от дипломатите, представители на членовете на Европейския съюз и от Съединените американски щати, както в Скопие, така и в София, така и в Брюксел от Вашингтон, беше да се направи всичко възможно да се успокои напрежението и да се започне по-скоро да продължи нормалния диалог, който в един момент беше вече започнал между София и Скопие. В началото зададохте един въпрос, това е изолиран случай ли е? Чух познавачи на общо взето по темата, които казват, може би е някаква тенденция, може би не е изолиран случай. Ние с колегата Мартин Минков, които сме работили и живели дълго време в Република Македония, имаме предимството, а може би тегобата, да знаем и много други такива случаи, като се почне от случая с Владо Панков, нека му пръст, създателя на организацията Радко, като се почне с Йове Стояновски, рибара, който беше вкаран в затвора за 3 години заради съвсем невинно прегрешение. Като се почне с представители, ярки представители на българската общност, които сега живеят в България, в София, и които могат да бъдат потърсени и да разкажат своите случаи. И там имаше случай с Миро Резински, на когото му спретлаха едно мероприятие, ако мога така да го кажа, което го прати за 3 години в затвора. Имаше случай с Владо Треневски, имаше случай с Виктор Канзуров. Просто това не само, че е тенденция, това е практика.
да се тормозят българите, да не говорят, за пък софистицирани. Тогава да задам така, господин Минков, въпроса, защото и хората тук питат. Ще има ли достойни присъди за биячите? Да кажем, този път, ако това се е случвало много пъти, сега да не се връщаме, всеки инцидент е бил тежък от това, което казва Коста Филипов, но питате по това мен, ще си... отговоря от лично име, не съм особен оптимист. И ще кажа защо. Всъщност, чувството за безнаказаност при подобен вид, аз би ги нарекал изтъпления, мотивира тези лумпени, аз тук напълно приемам казано, маргинали или лумпени, за мен няма голямо значение, които действат по този начин. Такъв е и случая с християн. Но, много интересно е следното. Дали те действат на своя глава? Дали те, тези, казва се, че единият е задържан, търсят още двама, дали тия три момчета, предполагам, млади хора, са седнали в съседната кръчма, пили са по две ръки и се казали, бе, дай да отидем да го набием този българин. Аз дълбоко се съмнявам, че те са постъпили така. Те може би са мотивирани и те може би са лост в нечи чужди ръце. И ако имам още две изречения, право да кажа, вчера има едно интересно снощи изявление на министър-председателя Димитър Ковачевски. Той казва, инициаторите на случая в Охрид не са хора, които искат да видят Република Северна Македония в Европейския съюз. Това първо. И второто е още по-интересно. Тази сутрин среща на европейския посланик, посланика на Европейския съюз в Скопие Девид Гир с господин Ковачевски и с Бояр Османи, който беше тук веднага след инцидента. Какво казва Ковачевски, между другото, но разбира се, ми направи впечатление. Ние няма да допуснем трети страни да отклонят държавата от нейния европейски път и да влияят на отношенията ни с Република България. Това са две много показателни, според мен, изказвания. За какво в едно изречение след това, професор? Мисля, че то е ясно. Намесата на външния фактор. За този външен фактор стана дума. Подозирам, че по дипломатически причини той не назовава Руската федерация, която засилва своето влияние чрез определени организации вътре в Република Северна Македония, между които и Левица, така наречената от Левица, така се казва партията, която е подгласник на ВМРО ДПМНЕ в абсолютно острата антиправителствена политика и антибългарска риторика. Сега отново ви връщам на българската реакция. Това, че България извиква за консултации своя посланник в Скопие, какъв знак трябва да даде? Професор Митев, Тони Николов. Аз смятам, че българските държавни институции реагираха адекватно този път, бих казал, на всички възможни нива. От държавния глава, през министър-председателя, през... Така че това е, бих казал, една необходима практическа стъпка, за да се изясни ситуацията. Но аз искам да хваля още малко светлина върху проблема до каква степен това антибългарско движение в Република Македония скоро може ли то да бъде задушено, ще спре ли? Значи, на Балканите, там където има съвременни държави, народите са водили много тежки национално-освободителни борби. И гърците, и българите, и сърбите. Поради което те са държавно-творни народи. Народи, които са извоювали моралното право да бъдат строители на своите държави. При македонизма това не е така. Държавата, македонистите, така се каже, получиха на готово след разпада на Югославия, поради която в Скопие нямаше държавнотворна мисловност, нямаше държавнотворна мисъл, поради което първото поколение държавници, Любчо Георгиевски, Доста Димовска, Борис Трайковски, това бяха ни хора, които търсеха нормални взаимоотношения с България. Те пишеха и говореха, че в Македония има различни светоотношения за себе същността. Едни се смятат за македонци, други се смятат за българи. Нека да има свобода към всички. И това беше златното време на нашите двустранни отношения. Признахме ги, спасихме ги от икономически колапс, въоръжихме ги. 100 танка и 150 оръдия. И това нещо породи един възродителен процес, според мен, за българщината, поради което 130 000 души през първото десетилетие на новото столетие поискаха българските паспорти. И тогава
Това, което аз наричам неомакедонизъм, се стресна. Това са бившите активни дейци на комунистическата партия, фамилните им обкръжения, служилите в Югославската армия, удбата. Тези хора почувстваха, че ми се отнема политическото първенство, че тази държавнотворна нова мисловност постепенно ще ги изтласка и те успяха да изтласкат рационалната държавнотворна мисловност, поради което вече дойде Никола Груевски от средата на първото десетилетие и тръгна това, което днес ни е наблюдаване в Македония. Тоест, там са много сложни обективни условията, които пораждат антибългаризма и ние трябва добре да ги схванем. Приемате ли господин Николов тази теза? Или тя вбива пак клин между в отношенията? Ако трябва да сме съвсем точни, трябва да кажем следното. Показването, т.е. изтеглянето на извикването на посланника за консултации, в крайна сметка е един много важен дипломатически инструмент, който не прекратява дипломатическите отношения, а просто вдига предупредителен картон. Хайде, някакъв дава сериозен знак. И второто нещо, което се дава като сериозен знак, беше изброено сега едно поколение, което вече в Македония не е на власт. Нали? Ние търсим своя така привилегирован партньор и трябва да кажем, че сегашното правителство на Ковачевски е единственото, с което може би може да се разговаря по някакъв начин. Просто ме страх да си мисля, ако дойде Християн Мицкоски на власт, какво ще бъде. Така че това, което не просто ние викаме посланника, но ние съобщаваме нашата позиция пред европейските партньори. И това е много важно, защото сега вървят тъй наречените скрининг процеси. Македония знае, че под лупа. Република Северна Македония е под лупа в момента. И тя не може да си позволи такъв подобен скандал. Да мине просто така. Очевидно, такъв прецедент и следващ инцидент вече могат да коста доста скъпо. И това, което казвате, днес по някакъв начин чухме в изявленията, в реакциите на партиите в нашия парламент, където те бяха, мисля, доста категорични. Без значение, че по други теми много трудно се разбират. Да, доста консенсусни бяха, всъщност. Точно така, бяха доста консенсусни, че ако не се спазват човешките права, няма да има членство в Европейския съюз. Европейския съюз, ако има нещо, на което особено държи, това е точно този хоризонт на човешките права. Ми, значи без това нещо, просто вие няма къде да отидете. Значи така. Предизвикването на втвърдяването не е от София. Тук се каза много ясно. Македония, Северна Македония в момента е под лупа. Тези действия, подобни действия, които вероятно се толерират от определени влиятелни кръгове. Аз не казвам, че това е толериране от страна на държавните институции. Но от определени кръгове, които нито искат искрено присъединяване, т.е. европейски път за Република Македония, Северна Македония, нито пък ще се съгласат с по някакъв начин туширане на македонизма като идеология. А македонизма, това е антибългаризъм по същността си. Господин професор Митев го нарича неомакедонизъм, но той има по-стари корени и първите жертви на македонизма по линия на Титовата диктатура в бивша Югославия са хората, които са били репресирани безумно жестоко, тук Коста знае много повече от мене, в средата на 40-те години. По обвинение, вие сте колаборационисти с българския фашистически окупатор. Ама те не са колаборационисти, те са се чувствали българи. Оттам започва всичко. Проблема днес е по-скоро в това, за което не можем да се разберем в историята или за това, което се случва геополитически и в нашия регион, господин Филипов. Днеска, готвейки се за това гостуване тук, намерих едно изказване на първия министър на външните работи на Република Македония, на суверенна и независима Република Македония, който казва обективната историческа истина и правата на човека са аршина, с които се мери модерното време. Стана дума за правата на човека. Може да кажем, че обективната историческа истина двете страни я търсят в съвместната комисия. Спорната, да. Критикувана, усмивана и така нататък съвместна историческа комисия по образование и история. А пък правата на човека са вложени в българското изискване, изведено пред скоби. Mm-hmm. За съжаление, единственото
наше сериозно изискване към властите в Република Северна Македония, да ги включат българската общност като част от българския народ в Конституцията, без което няма да може да се направи и стъпка напред към същностните преговори за членство на Северна Македония в Европейския съюз. Ако Република Северна Македония вече беше направила това, както имаше такъв разговор, да се впишат македонските българи в Конституцията, това ще намали ли инциденти и нападения като това, което се случи сега? Или просто по-лесно ще могат да бъдат наказвани извършители? В случай дава една важна законодателна рамка, на която може да се претендира. Аз съм говорил така с македонски колеги, те ми обясняха, че това не е само символен акт. Според тази двусъставна македонска конституция, изградена така наречения Бадентеров принцип, всеки, който е вписан в преамбюла на Конституцията, всяка една общност има право на определени държавни позиции и така нататък. От това проистичат и по-големи колективни права и тяхната защита. Така че това е нещо много важно. Сега това, което нашите европейски партньори винаги ни показвате и те ни потикват към това, ако се опитваме, за да изтине проблема, защото знаем и френски, немски, всякакъв друг опит. Европа има невероятни противоречия. Не сме уникални, не сме единствените. Да отделим малко политиката от историята. Затова човешките права излизат на преден план и това беше същността на френското предложение. Значи ние преговаряме по настоящето. Да, историята миналото остава, но вижте колко интересно е, че като че ли македонците продължават да живеят в миналото, искат, част от тези хора искат да живеят в миналото. И не искат... Тях отричат, че това. Ние все пак говорим за бъдеще на децата ни, на общо бъдеще на следващите поколения. И това е важен проблем. За момент сега обаче ще оставим миналото, за което много повече сме говорили по тази тема. Връщам се на този списък с български политици, общественици, които да имат забрана да влизат в Македония. Президента на Република Северна Македония казва, че иска такъв списък, защото имат информация, че ще има провокации на 4 февруари, когато ще се чества Гоце Делчев. Всички ние чакаме, виждаме някаква неофициална информация във Фейсбук страница на левицата, която вие, господин Минков, споменахте. Тя не се потвърждава, ние чакаме, почваме да търсим хората от този списък. Възможно ли е такъв списък изобщо да не се появи, професор Минков? Всичко е възможно, разбира се. За сега това знаем, че президентът изрече тези неща, че във връзка с честването на отрождения ден на Гоце Делчев няма да бъдат допуснати. Но проблемът е, че премиера в тази връзка използва едни пежоритарни, много обидни понятия за един български евродепутат, за един лидер на парламентарно представена българска партия. Ако не греша, понятието беше лумпени. Това е нещо, което... Маргинали. Това е нещо е недопустимо в двустранните отношения. Защото, когато ти наричаш официални представители на политическата интелигенция на България с такива понятия, това означава, че ти по някакъв начин даваш някаква морална закрила, някаква сянка се хвърля над тези, които винаги ще опонират на хора, които защитават българската национална чест, българската национална идентичност в Македония. И за мен тази борба ще бъде изключително тежка поради това, че македонизмът е изградил една иерархизирана, много сложно надграждаща се система за борба срещу българите. Добре, нещо, задавам въпроса така и ви моля за коментари. Какво се случва спрямо нашата страна, ние чуваме от вас. Ние обаче създаваме ли също предпоставка за провокации? И създаваме, разбира се, защото, вижте, и България пред избори, ние в последните години се сме пред избори, да. Нали? Явно и тук страстите кипят, от друга страна, нали, трябва да се завоюват точки. Сега, ако човек обикновено призвава така на към нещо, той трябва да призове към максимална обраност, ако може, на реакциите. Защото сега, разбира се, изрази като Македония е българска, нали? Автоматически карат българската дипломация, външно министерство, страната да се извинява, да уточнява, пак да обяснява, че тя няма никакви претенции, нали, нито териториални, нито някакви други, така нататък. Да не поставяме собствената си страна и държава в подобна ситуация. Коста Филипов. Спомням си 2009 година лятото, когато един битов конфликт, помните Спаска Митрова, случая лека и пръст на жената, скарала се с съпруга си, когато от една партия политическа в България, която не беше влезла в
тогавашните през 2009 година парламентарни избори не беше влезъл в Народното събрание, превърна този чисто битов проблем в елемент на междудържавните отношения. Качи го на междудържавно равнище, бяха ангажирани толкова структури. Така, хубаво, според мен ситуацията е горе-долу сега същата. Както каза и господин Николов, ние сме в предизборна ситуация, от която дори не сме излезли още вече втора година. Така да се каже, политическите сили, особено от тези, които са извън парламента, а са били до вчера някакъв фактор, загряват по пистата и са готови да стартират с такъв случай, като този с Пендиков, добре, им е добре дошъл, да може да се активизират, но губейки в вербалните си изкази, губейки чувството за мярка. Това е моето мнение. Да, кажете. Подкрепям казаното от другите събеседници, но едно лично опасение, което просто ще го изразя. За разлика от предходните, които бяха четвърти поред май избори тук, сега предстоят петите. На предходните темата Македония, македонски въпрос, отношенията, някакси беше туширана и остана настрани. Сега се опасявам, че тя отново може да влезе в дневния ред на някои от политическите сили. За съжаление. За съжаление. Тези, които Костя назова. Някои са извън парламентарни в момента, други имат представителство парламентарно, но се играе на ролята на емоцията и на популизма. В една тема, която е много деликатна, тя е все пак междудържавна. И не бива да я превръщаме, малко са ни на нас вътрешните проблеми, да се занимаваме и с отношенията с Република Северна Македония в момента, и на тази база да градим предизборните си платформи, смятам, че това ще бъде голяма грешка. Мога ли да кажа нещо? Да, разбира се. Имаше анонс, че министъра на външните работи Николай Милков трябва да се яви вчера или днес. Пред неизвредно заседание на Народното събрание, за да обясни случая с Пендиков и цялата тази еуфория, която се създаде. Не се случи това и аз съм крайно доволен. Защото това, което казах и колегите, превръщането на темата за отношенията на Република България с Република Северна Македония в тема на предизборната борба е една от най-големите политически грешки на нашия политически елит. 30 години говоря едно и също непрекъснато. Може да се карате по въпросите на здравеопазването, на образованието, да се обиждате. Дори плесници да си бият политиците, по всичките други теми, свързани с вътрешната политика, с положението на българските граждани. Но темата за Македония не я превръщайте в дебат, особено в предизборната борба. Толкова е деликатна, толкова е чувствителна, толкова е емоционална, както беше казано в началото, че тя просто не бива да се пуска в оборот, в такава ожесточена, остра политическа битка, каквато е предизборната борба. Съгласен ли сте, професор? Напълно съм съгласен, но бих добавил, че в никакъв случай пък и не трябва да има приливи и отливи в нашето отношение по този проблем. Защото, как да ви кажа, антибългаризма в Скопия, аз ще се върна на старата си мисъл, е една много добре структурирана, иерархизирана и надграждаща се система. Там се започва от началното училище. Гимназията надгражда. Медиите всеки ден използват. Там е разработен един перфектен, пежоритарен понятие на апарат за обиждането на българите. Значи, българите са татари, бугари, бугараши, значи ние сме фашисти, окупатори. С други думи, имайте предвид, че отсреща има нещо, което работи много синхронно, много системно, бих казал целенасочено, добре структурирано и виждаме, че политическия връх също в някаква степен му хвърля една сянка за закрила. И в този смисъл българската държава не трябва да има приливи и отливи в своя интерес по тази тема. Но трябва, което аз съм съгласен с колегата Филипов, че трябва да се води професионален дебат, професионален диалог. И разбира се, да се
стъпи главно преди всичко на историческата истина, на обективната истина, защитавайки нашите национални интереси. Само един пример ще ви дам. Това е проблема. 65 души български историци написаха ето тази книга «България и Македония. История и политика». Изпратена беше на всички европейски държави, в институциите на Съединените щати. От никъде не дойде критична бележка или някакво противоречие. Тоест, ако ние стоим на базата на истината и ритмично, академично, професионално, задълбочено обсъждаме тези въпроси, ние ще можем да защитим нашите национални интереси. Вчера, понеже говорим за национални интереси, тук един зрител каза, половин предаване мина, вие не казахте България. Мисля, че все пак казахме доста пъти в последните минути. Темата е такава и разбира се, че говорим основно за наши интереси, за това да се чувстваме взаимно уважавани. Ние съседите си, но и те нас. Външният министър на Република Северна Македония каза, че трябва да се преименуват българските клубове в Битоля и в Охрид. Тук също нашите зрители питат дали има някакъв проблем с начина по който те се казват. Аз разговарях с фондация Българска памет, която помага на тези клубове и те казаха, че самите българи в Македония са избрали имената на тези клубове и те все пак не са от една седмица. Защо реакцията и искането идва сега? Нещо повече. Клуб Иван Михайлов в Битоля беше регистриран преди 2 години и половина, дори 3 години. Как тогава властите, които са го регистрирали в Република Северна Македония, не са проявили този опортюнизъм по отношение на неговото име. Изведнъж, миналата година, проблема беше в това. Приеха закон. Да, законът дойде в успешен порядък. Проблемът беше, според мен, възникна тогава и цялото възражение срещу името на клуб Иван Михайлов в Битоля дойде когато от факта, че представители на всичките политически, парламентарни и извънпарламентарни партии, премиер, вице-президент, отидоха на откриване на този клуб. Беше демонстриран там някакъв политически консенсус, политически обществен консенсус тази проява, която според мен е светна червената лампичка на македонския политически елит. Това, което се случи, то очевидно, че има реакции. Сега аз винаги съм се питал, знам, че това е идея на местните хора, колко български македонци биха влезли в... Колко хора биха се усмели да влязат в клуб, който се казва примерно цар Борис III там? Как би се погледнал? Нали? Разбирате, ако сега отдалече е лесно да се дават препоръки, но аз се си мисля, представете си един клуб, който носи името на Димитър Талев, друг, който носи името на Симеон Радев. Примерно, можем, тъй като търсим и консенсус, търсим максимално влияние, търсим възможност за дискусия върху историята, има една, които взривяват. Има имена, които проправят мостове. Нещо повече, аз продължавам да си мисля да за издаване на тетралогията на Димитър Талев, за закупуване на народната му къща в Прилеп. И то най-вече, вижте, тъй като ние в списание култура публикувахме един македонски преводач от малкото на български Душко Кръстевски, който превежда Георги Господинов, Милен Русков, Виктор Пасков, който сети от съвременните автори. Представете си, преведена дори да съществува, но преведена от професионалист със сърце. Защото това също е деликатна тема, знаем с преводи, където може да бъде окастрено всичко. Идеята ми е да бъде разбираема за младите. Изведнъж тези автори да влязат. Аз наскоро чух, че дори се обсъжда в край границата, точно не помня кое беше населеното място, предстои да се създаде нов клуб на името на цар Фердинанд. Мисля, че няма да бъде кой знае каква голяма политическа грешка, ако нашите приятели в Република Македония преосмислят този въпрос. Най-малкото ще се отнеме... България няма клуб цар Фердинанд. Да, най-малкото ще се отнеме аргумента на крайните македонисти, че ето видите ли, тези конфликтни политически и исторически фигури, те са причината за подобни атаки. И да видим дали след като едни братя Миладинови биха чудесно наименувани в Охрид, да речем. Ами и цар Самуил би бил. Цар Самуил? Защото, крайна сметка, те твърда, че е само Мил. Да се отнеме възможността, мисля, че малко наивно подхождаме към цялата тази ситуация. Защо не Гоце Делчев, само да знам. Представим си една... Примерно, да се покажат писмата на Гоце Делчев, съдът оригиналите се извадят от Българския държавен архив. Това би било едно огромно събитие. Ние говорим за всичко, което разделя. Ето нещо, което свързва. Каква би била реакцията? Биха отказали да отидат официални лица, да видят ръкописите на издигнатия в комуния. Ами не знам, аз се не имам да кажа каква би била реакцията след всичко, което виждам. Ние тук едва ли ще стигнем до
В крайна сметка, както се твърди, избора на имената е избор на българите в Битоля и българите в Охрид. Точно дали така. Те ги предлагат и тези и това се одобрява от властите, нали така? Сега, властите бяха очевидно скандализирани, малко късно, така, и приеха поспешно с консенсусно, между другото, в Македонския парламент, закон с задна дата. Тоест действието на закона е ретроактивно. С задна дата да се сменят имена, които да са свързани с период на фашистска окупация и така нататък. Тоест да се сменят тези имена. И сега ще има натиск, аз съм сигурен в това, ще има натиск на база на този закон върху клубовете да променят имената си. Това ще бъде повод за нови скандали. Това ще бъде от страна на властите в Република Северна Македония, евентуално. Върху а от страна на българските власти, какво трябва да се направи? Как трябва да се действа в тази ситуация? Всички хора тук, които ни гледат, питат, моля ви, попитайте какво трябва да направи България. Ето такъв беше и въпроса ни. Имаше към вас господин Николов. Смятате ли, че Европа би работила за това България и Македония да бъдат заедно в Европейския съюз? Но смятате ли все още, питат хората, конкретно вас? Ами смятам, да. Смятам и смятам, че това е начинът, защото, вижте, ние нямаме иначе. Другото е противопоставянето. Това, което и много добре колегите разказаха. Ние си спомним всички тези кризи, всички тези скандали. Нещата ескалират и могат да стигнат до критична точка. Президентът Петър Стоянов преди време ни предупреди, създава една съседна нам страна, запрещаща в страна, където властва омразата към България. И ние, как се каже, все пак не сме направили достатъчно да предотвратим това. И това стана факт. Това стана факт пред очите ни в последните години. Но има ако ме питате още какво може да се направи. Да, какво? Знаете, защото се занимавам и работя в сферата на културата, аз знам Владко Стефановски и Теодоси Спасов, когато правят концерт, какво се случва в Македония, както това, което се случва в България. Огромен успех. Ето, примерно, музиката има невероятен успех. Български театрали поставят там. Възможността си издати. Да, сега ще има на първи, втори и трети Вражалец ще се поставя в три македонски града. Вижте, това е пътя. За българска памет и външно министерство. Да, точно така. Точно. Безплатни представления в три населени места в Република Северна Македония в Вражалец, финансирани от фондацията на доктор Милен Брабиски, който, между прочим, 16-17 години работи на територията на Република Северна Македония, а те му отговарят с предложение от Левица да бъде включен в този списък от шестима човека, да бъде обявен за персона на нон-грата. Добре, развиваме културните връзки. Но друго какво сега веднага? Като заявка, като реакция от наша страна, господин. Миналата година, през септември, Македонската политическа организация Съединените щати, Канада, Австралия чества своята 100-годишния юбилей. И чест прави на българския президент, че за първи път в историята на нашето отечество изпрати видеопоздравление към делегатите на Конгреса и, разбира се, награди с ордени, особено заслужили деятели. Тоест, македонската българска емиграция в новия свят, която се намира на 8000 км далеч от Балканите, изповядва всичко това, което се говори от българската наука, от българската интелигенция, от българската държава. Ние можем и трябва да използваме опита на македонската българска политическа емиграция в това, да кажем, аргументирано противопоставяне на тезите, които македонизма ни лансира. Защо вестник македонска литература, македонска трибуна е на български език? Защо отчетните доклади на организацията са на литературен български език? Значи, това е едно нещо, което може да се използва в информационния масив, с който боравим при полемиката с македонизма. Мартин Минков. Аз мисля, че първо трябва да се освободим от емоциите, когато става дума за политика. Политиката, емоциите не са добър съветник в политиката по принцип. Политиката спрямо на Република Македония е много деликатен въпрос и за нас, за българите. Следователно, трябва да има някаква предвидимост на тази политика. Това, което досега, доста години, аз бих се върнал много-много назад, няма да се връщаме, ние нямаме доктрина, ако щете. Може би не е най-точната дума. Стратегия на отношение към Република Македония като към най-близка до нас, като етнически, културно и така нататък. Как имаме стратегия, като то само една дума оттам обаче, от другата страна и свадата отново избухва. От другата страна обаче има доктрината на македонизма, върху която се гради
тази нова млада нация. Тя вече е изградена като нация. Добре, ако трябва вие да отговорите на въпроса, който сме питали хората, да се втвърди тона или да продължи политиката на отваряне и на повече търсене на сътрудничество, вие какво бихте казал? Да продължи, разбира се. И даже ето, за да продължа тази идея, мисля си, ето, говорихме за тази непоследователност в българската политика, тя е факт. Особено когато и България в политическа криза, правителствата се сменят, не знаем утре кой ще бъде външен министър, как ще продължат преговорите. Но ми се струва, че спомните ли си македонците преди време сами, те се опитаха да намерят някакъв преговаряш в лицето на Владо Бучковски тогава. Може би една такава фигура, една известна обществена фигура в България, с неголям екип, която да изпълнява една такава роля, би било нещо много положително, според мен, от голямо значение. Да има постоянен преговор. Примера с Владо Бучковски, който ми е приятел, сме много близки с него, и с Любчо Георгиевски също, мисля, че достатъчно беше категорично провален, за да се опитваме отново да го съживяваме. Най-добре си е прекия контакт между българската дипломация и дипломацията на Република Северна Македония. Между президентите. На всичките равнища. На всички равнища. Така е най-добре. Зададохте въпроса за какво може да направим с клубовете, с имената. Дали ще се запазят? Според мен българската държава, това, което трябва спешно да направи, да осигури квалифицирана и авторитетна правна юридическа помощ на тези момчета от Охрид и от Битоля. Ам вероятно и на всички останали клубове, които се канят да бъдат откривани. В едно друго предаване, в съседното студио с доктор Милен Врабевски преди време, той каза, че има намерение да открива още 20 такива, поне 20 клуба, кои го дигнаха веднага на ура, както се казва. Защото ми се струва, че това, че познавайки момчетата, откриването на Българския културно информационен център на 25 ноември Свети Климент Охридски празник в Скопие, се видях с тях и ги питах от тук на след какво ще сменяте ли, ще изпълните ли закона, който беше прият с ретроактивно действие. Казаха, в никакъв случай. От тук на след не само борба. И аз съм тогава ги поздравих, че бяха избрали един от най-авторитетните адвокати в Скопие, естествено албанец. Те са по-оправни в това отношение и не са толкова обвързани в корумпираната и компрометирана правна система от времето на Никола Горивски в Република Северна Македония. Когато бяха извикали Любчо Георгиевски, председателя на Иван Михайлов от прокуратурата в Битоля, този човек, този адвокат беше с имената, него би, и аз го попитах, някой препоръчали ли го, някой каза ли ви да направите така, да се обърнете към него? Не. Ние си знаем, че трябва да вземем най-доброто от адвокатурата, от експертите в Република Северна Македония, ако искаме да спечелиме нашата борба. Така че не очаквайте лесна битка и тези момчета няма да се предадат лесно. Вижте сега още един интересен детайл. Защо България не обяви официално колко граждани на Република Северна Македония са получили български документи, български паспорти, с чуха които могат цифри да пътуват? Чуха се цифри. Да, говори се за около 100 хиляди. Около 100 хиляди. Това сега, не е ли достатъчен аргумент, за да стане вписването в Конституцията и да затворим този въпрос? Защото то не се случва. Има един голям чисто практически въпрос. Нека да чум господин Минков и ще ви дам възможност. Да. Въпросът с паспортите е доста комплициран, бих казал, като анализ, защото ясно е за всички, не всички притежатели на български паспорти имат българско самосъзнание. Нека така да се изреза. Много от тях са мотивирани от икономическия интерес да напуснат Република Северна Македония и с паспортна държава от Европейския съюз, най-близка, най-лесно за тях като получаване, да заминат и да работят в Европейския съюз. Не казвам, че всички са така, опазил ме Господ. Но вие виждате, ако приемем, че са 90-100 хиляди души, официално при преброяването на населението на Република Северна Македония се регистрират 3504 човека, ако не се лучат, като българи. Останалите? Избори. Откриват се най-малко две секции.
в посолството в Скопие и в Генералното консулство в Битоля. Гласуват основно, да не кажа 90%, работещите там български граждани. Било дипломати... Това защо е така? От притеснение? На първо място да. Според мен на първо място да. Ето защо е изключително важно да отстоим до край вписването на българите в преамбюла на тяхната конституция. Професор Митев, Тони Николов. Това вписване в разговори с момчето от Македония става интерес един детайл, който е много важен да го разтълкуваме. Ако ги впишат в Конституцията, това означава, че автоматично българите получават юридическо право да заемат високи административни длъжности от президентството през Министерския съвет, министерствата до кметството. И момчетата изчислява, че става дума за около 3500 приблизително места на база приблизителен контингент на българите. Но тогава македонистите си задават въпроса. Тези хора каква политика ще провеждат? Какво влияние ще оказват? Тоест, има отново страх българите да не получат, да не авансират в политическо отношение, в властовите структури и ще бавят максимално вписването им в Конституцията. Смятате ли, господин Николов, че настояването ни за вписването всъщност е най-силния аргумент в ръцете на България в момента срещу това, което се безспорно случва? Безспорно един от най-силните, съчетан, разбира се, с процеса на евроинтеграция на Република Северна Македония. Ако де ме питахте още какво може да се направи, аз мисля, че една покана към комисаря Вархей, например, да дойде в България, също била нещо много разумно с оглед на събитията, които се случват. В крайна сметка той не просто наблюдава и по някакъв начин задвижва този процес, но той гарант. Ма питам ви най-искрено. Вие вярвате ли, че можем да обясним на европейските институции за какво по-точно става въпрос? Вижте, има две неща, които... Значите, когато водехме онзи дълъг спор, те казаха, историята ние не я разбираме. Ако вие почвате обяснявате, че цар Самуил в еди кой си век, след това Гоце Делчев, но той нали бил така, те да сте казват, аз не разбирам за какво говорите. Нали? Това не ни е ясно. Но когато им кажете, че един младеж на 22 години е пребит, защото той е бил секретар на българския клуб в Охрид, те чудесно разбират за какво става дума. Аз предлагам първо комисарят Оливер Вархей да изпълни обещанието си, дадено преди доста време, да се срещне с представителите на българските сдружения, на сдруженията на българите в Република Северна Македония. Даже предлагам и ако по някакъв начин може да се въздейства и Стево Пендаровски, президента на Република Северна Македония. Защо може миналата година да приема 7-8 човека от ОМО и Линден, а да не може да се срещне още повече, обещал публично го да направи. Толкова ли нямаше време? Да чуе тези хора какво искат. Какъв е техният проблем? Да види, че не са някакви злодеи, както ги описват някои техни медии, едва ли не. Първото нещо, което беше направено от полицията в Охрид, с което аз съм си имал работа на времето, беше да кажат, че някой с младеж с инициали на името като на този християн Пендиков на 17 декември миналата година е бил заловен с не знам колко си грама наркотик. Значи, охо, ето, българската държава праща самолет, президента се ангажира, цяла България се насръхва за един наркодилър. Дали е вярно или не е вярно, аз не знам. Но това е част от схемата, за която говорих в началото. Това е практика. Това е практика. Някои проявили свое българско самосъзнание, както се казва, да кажа, надигнили малко глава, само гледайте 2-3 месеца, не повече, и му е скроено нещо си от полицията. Все ще му намерят нещо. За съжаление. Да, 2-3 детайла. Кратки, моля. Значи, когато става това сбиване пред ресторанта на брега на Охридското езеро, някой звъни в полицията в Охрид. Обаче оттам, след като разбират за кого става дума, казали, нека той да дойде при нас да ни обясни случая. Полицията не отива на събитието. Отива момчето там, пишат нещо, след това го пращат в болницата. В болницата някакъв преглед му е направил, записали го и му казвали, прибери се от дома, ние ще ти кажем кога ще дойдеш да бъдеш опериран. Институциите на практика не реагират адекватно. Нещо, което няма как да не се знае, да не влияе върху поведението на тези, които репресират българите. Две противоположни мнения от хора, които ни гледат. Господин Минков, ще помоля вас първо да коментирате.
Достатъчно е да видим какво става между Швеция и Турция. Заради обиден акт на запалване на Корана, Турция веднага реагира и с любезен отвърд тон каза: «Вие нямате нашата подкрепа за НАТО». И обратната, бих казала, теза: интелигентният човек в чужда страна се съобразява с нейните закони, за каква борба и за каква битка говорим. Ако те не искат да се откриват клубове с такива имена, какво, защо така реагираме? Дали те искат или не искат клубове с такива имена, да го кажат на време, защото те са регистрирали клуб Иван Михайлов, а в последствие с задна дата казват сменете името. Тук това е проблема. Иначе те не отричат правото на хората с българско самосъзнание в Македония да имат свои клубове. И още един въпрос. България има македонски клуб. Има ли е посегателство върху него? Не. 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 Освен това трябва да правим, разлика на граждански сдружения, като това в Охрид и това в Битоля. И официалния културно-информационен клуб център на Република Македония в София, който се намира до Националната библиотека Свети Свети Кирил и Методий. Да, смисля за Благоевград, може би е въпросът с клуба. Не, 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 техният държавният културен информационен център на Република Македония, Бранко Цървенковски го откри преди години и така. Аз искам да приветствам усилията на на Кирил Вълчев като директор на БТА да изпрати след 12 години, 10-12 години пауза български журналист там и то при това прекрасен професионалист като колежката Маринела Величкова. И второто, освен клуба на БТА, което е по-важно, българския културно-информационен център вече е наистина в центъра на македонската столица, както и тяхния е тук. Който е това официалния... са официални институции на съответната държава. Защо гърците си решиха проблема с Република Северна Македония, а ние не можем? Имаме принципно различни проблеми. Проблемите между Гърция и Македония нямат нищо общо с проблемите между Северна Македония и България. Професор тук има... Аз го казах самото начало. Македонистите нямат цивилизационни корени в тази земя. Те нямат държавно-творно мислене, нямат заслуги към създаването на тази държава. Самия факт, че съществуват българите, за тях е едно изобличение за отстъплението, което са направили те от традицията на своите деди, бащи, майки и така нататък. Тоест, за тях е важно устата на българите да бъдат затворени. В края на краищата единственият начин да могат горе-долу да съществуват като някакъв самостоен фактор. Тони, в кръга на шегата да кажем, че гърците не искаха да споделят история, ние обратното държим, нали, да отстоим някакъв общ стей характер. Вижте колко различно е. В един случай отрязваш, в другия случай отваряш вратата. И за това е толкова важно. И кое е по-ефективно? Както виждаме, забраната, нали, отрязването е по-лесното в някакъв смисъл. Вече античните македонци мислят, че изчезнаха. Нали? Да не забравяме, че гърци ги държа на страни под забрана някъде около 26-7 години. Трябва ли България да ги държи толкова години? Не. И всичките жестове, които сме направили до сега, и признаване, и както казвам. Някои кръгове там за това мечтаят. Македонски президент имаше, Георги Иванов, имаше една хубава метафора. Казваше, знаете ли какво е да си заседнал в асансьор четвърт век, 25-30 години. Сега идеята е те да седат заседнали в асансьор, това пред очите ни ситуацията ще деградира. Нали? Това става се по-зле, ако е така. Така че това е пътя. Сега отново за клубовете си мисля, че единството, което можем да дадем съвет на тези местни общности, наистина, да бъдат регистрирани, пак ще кажа, с имена, които така по някакъв начин провокират повече хора да влязат вътре и да говорят, а не да отстрани, да гледат, да хвърлят камъни и така нататък. Не, това е жеста на културната политика, който е много важен. Професор Митев, има ли изобщо ключ и възможност за уважително, трайно и нормално установяване на тези спорни въпроси и на тези трудни отношения, които, както преди малко казахме, непрекъснато подпалват пак искрата? Ами политическата мъдрост е тази, която ще ни подскаже правилния път в отношенията. Това са финални реплики, да. От традицията, която ние имаме в тези отношения, се вижда, че българите от българска страна винаги е имало един цивилизационен подход, една толерантност. Дано и оттам да разберат, че така трябва да се общува. Благодаря ви, Коста Филипов. Аз много се надявам, 30 години вече се надявам, да има наистина
нормални, цивилизовани отношения между нашите най-близки държави и най-близки народи. Не бива да забравяме това. Други въпрос е, че и тамошните политически елит, и тамошният политически елит, доколкото той е такъв, и представителите на отделни политически сили в България правят всичко възможно да се поражда тази перфектна буря, за която говорих в началото, за най-голямо съжаление. И случая с Християн Пендиков просто дойде като катализатор на всичко това натрупване, което имаше като напрежение в двете държави и в управляващите в двете страни. Тони Николов. Един британски дипломат в края на 19 век казва, че ако някой реши източния въпрос в частта на македонския въпрос, трябва да получи най-голямата световна награда. Нали, виждаме, че 150 години това не е никак лесно и ние сме в епицентъра на скандала и трябва да разберем неща, които и западните ни партньори ни казват. И много голям приятел на България, Римон Детрес, виден балканист, казва, че в ситуация, в която всички виждат как македонците прекаляват, въпросът е дали българите могат да разбират, да проявят разбиране. Дали българите могат да проявят разбиране? Да проявят разбиране. Да, да. Към какво? Да проявят разбиране. Да проявят разбиране. Понякога, нали, единия по-големи отстъпва, така да се казва. Това години наред го повтаряме, че като по-стара държава, като по-голямата сестра или така нататък, мисля, че това са малко неща, които практическа стойност нямат. Аз вярвам в доброто бъдеще някога на българо-македонските отношения, когато те се освободят от наслоенията, но това няма да е никак лесно, на македонизма, и пак ще кажа македонизма, като държавна идеология по същността си е антибългаризъм. Това е лошото. Той е насочен основно срещу нас и ние това сме го коментирали още когато се водиха преговорите с Гърция, че в един момент те ще ги решат тия проблеми, тогава ние ще бъдем на мушката на този македонизъм, който, разбира се, използваше антиквизацията и като разменна монета. Те много лесно се отказаха от нея. Компромиса, който беха направили с Гърция, е да вкарат думата Северна в името на държавата. Нищо друго. Гърция вече беше купила икономиката. Има ли лостове чрез рамката за преговори, която водим двете страни, всъщност да променяме ситуацията, да се чувстваме достатъчно в позиция нашите аргументи да се чуват по-силно? Когато се кажат на време и се защитат от нашата дипломация като позиция на време, аз смятам, че това е един добър подход. И необходимо е национален консенсус. Политическите партии, както се каза вече предизборно, да не злоупотребяват с тази проблематика, точно, а да имаме едно единно национално отговорно становище, което да се защитава при всички обстоятелства, без приливи и отливи, без зигзагообразно движение. Перспектива. Примерът на Гърция в това отношение е абсолютно точен. Това е класически пример. Която и политическа сила да бъде на власт, няма никакво значение. Целта е една. Бутай нагоре към север, колкото можеш повече, и това е. Няма никакво значение коя политическа партия на власт в Атина. Тони Николов. Едината българска позиция може наистина да послужи като решение на този проблем. Разбира се, вие казахте, има преговорна рамка, има много важен инструмент, който ние иначе нямаме, защото на двустранно равнище виждаме, че нещата не могат да се решат. Благодаря ви много за участието в референдум, на зрителите, че отново бяха с нас. Останете с Българската национална телевизия. Приятна и спокойна вечер.